В изказването си Манфред Вебер от Европейската народна партия отбеляза, че ако в началото на годината с колегите му са стискали палци за успех, то днес отчитат фантастичните резултати, постигнати от България. Той подчерта укрепването на Европа и заяви, че страната ни е причина за напредъка. България трябва да стане член на Шенген. Вие доказахте, че можете да опазите вашите външни граници и се справяте с въпросите на вътрешната си сигурност. Така че най-накрая вътрешните министри трябва да се заемат с тази тема и да дадат възможност на България да се присъедини към Шенген. Представителят на социалисти и демократи Ерик Андрио отчете като забележител на работата на България с Западните Балкани и особено постигнатия напредък по отношение на Македония и Албания. Депутатът от Европейски реформатори и консерватори Ангел Джамбаски поздрави правителството, че е поставило и защитило редица политически въпроси и призова премиера Борисов да не допуска Германия да ни превърне в мигрантско гето. Няма българин, който да не разбира значението на това да няма граница между Охрид и Черно море. Това е мислено в Европейския съюз. Затова поставянето на тази тема е безспорен успех както за Европейския съюз, защото дава сигнал за развитие, дава сигнал за спиране на центробежните процеси, особено след Брексит. Илхан Кючук от АЛДЕ беше по-лаконичен в похвалите си. Той заяви, че България е възродила някои от позабравените европейски политики като разширяването, но в много области неяснотите остават. По думите му, страната ни се е представила добре, но все още не е достатъчно надеждна, че да получи покани за еврозоната и Шенген. Депутатът Ска Келер от Зелените призова за по-усърдна борба с корупцията и гарантиране на плурализма в медиите. Тя изрази надежда, че съвсем скоро европейците ще могат да посещават България безпроблемно и без да им се налага да показват паспортите си.